кукичънце от Димитър Спасов. Аз, кукичънце, съм бяло, сред горите разцъфтяло. Идвам с пролет подранила, тя е моята майка мила. Имам братче мензухарче, кукуряче за другарче. Срамежлива теменушка, моя вярна първа дружка. Хей, дечица, я станете, пролет мила посрещнете. Идва тя с цветя и птички, гали клонки и тревички. Слушахте кукичънце от Димитър Спасов. До нови срещи, мили приятели!